Този красавец и той е за антикорозионна обработка. Малко по-нестандартно. Но се оказа, че все пак имат нужда и те. Общо взето колата е в прилично състояние. Има тук там и повърхностни ръжди. Но главно е в добро състояние. По задния мост има така малко повечко. Човека го е видял това нещо и иска да си я запази, което го разбирам. Камарото си е Камаро. Би било грехота да изгние, а не като да не е тръгнало. Тук е за пълна обработка. Калници, вежди, всичко. По-голямата част от шасито е в добро състояние. Нищо страшно не е това, ако се хване на време, разбира се. Почваме го.